Да? Поезия. Огън и сняг, тъга и вик събуждат в нас радост и ни осветяват пътя в мъглата, която обитаваме. Навик от миналото ни нападнали ангели. Мост и река. Това е споменът, който отваря дълбоки рани от мен. Изгарище бездънни и ни осъжда обречени в нашите вени. Море и пътеки. Това е желанието, създаващо мъдро бъдеще. Един друг свят, по-реален, разкъсвайки вуала и стопарвайки сенките в мрака.